Здравейте, уважаеми зрители, започва втория кръг от немското първенство. Хофенхайм са домакини във второ предно домакинство през този сезон на Новака Ахен. Колкото и странно да звучи, имам чувство, че Хофенхайм разполага с по-добри играчи в момента от Вердер Бремен. Иначе, те започват с схема 4-2-3-1, на вратата е Рансинг или нещо такова, той мисля, че беше в Бар Мюхен. При него са Уилямс, Ворсах, Волшайт, Бравшайт, дефанзивни халфове Руди и Зоколини. Атакуващите халфове са Сигуриосон, няма представа, Кайзер, Салихович и на върха на атаката е Обаси. Ахен е със схема 4-2-3-1, само една промяна от миналия матч. На вратата е Хамид, пред него са Битров, Опара, Берге и Тайхайра, който прави своя официален дебют. Паневич, Суарес, дефензивни халфове, Ларсен отдясно, атакуваш халфлайтер, отляво Тонев и Перея. На върха на атаката съдя е Лутгер Фалк. И каквото и да става днес, наистина страхотно представяне до момента на Ахен. Надали някой е очаквал такова начало от всички, които подкрепяме Ахен, техните фенове, всички. Сега обаче тежка задача и също така тактиката е по... В момента, как да го кажа, по-ще противостои на тази на Ахен и каква грешка само. Паневич се изпречи на Битров. Сега Битров успява да поправи тази грешка. Ларсен е стопката. И Суарес към Тайхайра. Дано този играч да се окаже добър. Берея сега пас към Паневич. Той към Битров. И Салихович му влиза на шпагат. Суара сега пас към Тайхайра, той е веднага към Тонев. Тонев се освобождава, може би ще шутира точно така и Рансинг спасява. Още в началото на този двубой Ахен създава положение, сега удар на Перея и Рансинг отново. Браво, две положения, Тонев. Страхотни оферти има за Тонев, но всичко е отказано до момента. Сега да видим какво ще направи Тайхайра. Опита се да навлезе, но беше спрян. Суарес сега. Добро начало за този сезон и за Суарес. Паса е сега към Тайхайра. Той е веднага към Алберто Перея. Той ще търси Лайтер. Ласа сега шутира и Зоколини успява да спаси положението. Ето отново добро взаимодействие между Лайтнер и Ларсън. До момента не сме ги виждали тях. Така, центрене, да видим Берге, удар и това трябва да е корнер отново. Не, аут е. Много нападателен е футбола, който ни предоставят Ахен до момента, което може само да ни радва. Ето Лайтнер успява да заебне тази топка. Слара сега към Тонев. И ето че Лайтнер веднага иска топката. Перея задържа. Продължава неговия дрибъл да задържа топката. Ларсен сега. Продължават да владеят гостите. И Тонев изчаква на влизащия Тайхайра. Той ще центрира към Ларсен, само че малко. Ох, Лайте се позабави. И тук трябва да има засада всъщност. Точно така, доста късно беше свирена обаче. Просто беше грешно първото движение на Лайтнер, иначе може да се получи добра ситуация пред вратата на Хофенхайм. Ето Берге
за кратко успя всъщност да създаде илюзия. Салихович сега. Пас към Зоколини. Руди. Пас към Обаси. О, успява да задмине той опара. Сега може би ще има удар. И ето, че Тайхара беше на правилното място. В правилния момент. Лайтер сега подава към Паневич. Ларсън сега ще върне към Витров. Успокояват играта малко Ахен. Топката е в Паневич сега. Ларсън към Витров. Той центрира към Перея. Сега опасна контратака може би, но Берге се справя. Тактическо нарушение в крайна сметка. Центриране в наказателното поле е Паневич. Страхотно, страхотно намеса от негова страна. И Перея сега към Суарес. Той веднага към Опара. Между другото не подценявайте Опара. Наистина в атака е доста интересен. Ето че паса му към Паневич е много добър. Той ще центрира към Перея. Да видим! Малко не достигна на испанеца отново. И сега бързо трябва да се прибират футболистите на Ахен, тъй като Обаси е опасен играч. И страхотно е фитал Руди! Браво на Хамид! Берге сега към Тонев. Контратака за Ахен, само че няма на къде обед да ще да продължи. Перея сега към Тонев, отново минава паса, изчаква Тонев. Това трябва да бъде дуспа, точно така! Каква дуспа, само се изпросиха домакините. И възможно за Лайтнер да отбележи първи си гол след връщането си. Да видим, удар на Лайтнер и гол, това беше! Лайтнер вкара първи си гол след като се завърна и облече фанелката на Ахен. Виждате колко много се радва той. Сякаш това е отбора на сърцето му. Само на 22 години е Лайтнер. Много хладнокръвно изпълнение. Гордо в средата на вратата. И беше доста силна топката. Така, край на първото полувреме. Точно в неговия край Ахен успяха да отбележат един гол. И преди започването на второто по време. Наистина страхотно. Четирима голмайстори вече и те са четиримата различни. Перея, Суарес, Ларсън и сега и Лайтнер. Естествено дано и Тонев да успее, тъй като той изкара дуспата, да се разпише скоро. Браво на Хамид, страхотно спасяване. И ето го гола на Лайтер. Така ще се видим вече през втората част. Започваме с втората част. Ахен водят с 1-0 при гостуването си на Хофенхайм. Като играта им е наистина много добра до този момент. Битров сега подава към Лайтнер. Тонев към Лайтнер. Паневич сега. Ух! Интересен пас към Ларсън. Сега възможност обаче за Хофенхайм. Също с добра игра в страна Берге, мисля, че беше това. Отново той. И ето, че Битров внася спокойствие в редиците на Ахен. Перя сега към Тонев. Ох, Тонев не успя да се спре. И ето че Суарес прекъсва и тази атака на домакините. Берга сега, пасът му е към Тонев, само че доста
спорна беше тази топка. Кайзер. Продължават да бъдат в половината на Ахен домакините. И сега да видим дали Брауната е хайра. Така мисля, че се произнася, извинявам се ако греша. Паневич, пасът му е към Битров, оу. И ето, че Битров сега тръгва напред в атака. Ще има възможност, може би, да центрира. Не, реши да се държи. Чака Тонев. Битров сега шутира. Няма, обаче. Не се получава. И топката му беше отнета вече. Съвсем се уля той с индивидуалната игра. И опара сега връща назад към Хамид. Който далеч напред търси. Суарес стигна топката до Алберто Перея. Пасът е към Лайтнер. Той подава към Паневич и това ще бъде топка в вратаря на домакините. Лайтнер сега с топката. Да видим какво ще направи Лайтнер. Ако греше пас към Перея, иначе топката така и не излиза в статично положение. Грешен пас на Ларсън, беше и притиснат. Може би трябваше да търси насигурно назад. Кайсер сега. Уилямс. И ето, че Тайхара се справя чудесно. Продължава сега Тайхара. Мисля, че няма засада тук на Алберто Перея. Да видим какво ще прави. Младият испанец опита се да навлезе. Попрекали малко с индивидуалната игра. И сега ще бъдат извършени смени. Отново Солдо ще влезе на мястото на Паневич. Бьорвен също така ще се появи. И Трумбич също така на мястото на Ларсън. Да видите как се представя Трумбич. Младока. Може би Миноти трябваше да вкуча. Не знам дали някой ще го купи, но ще е хубаво да купи и други нападатели, макар че имам. Таго влиза на място на Обаси. Но като цяло, ето го Трумбич. Той вкара гол срещу Интер. Така че не е лишен от смисъл от тази. А, смяна и ето, че Бьорвен слага може би край в този двубой с този невероятен гол. Страхотно центриране от страна на Лайтнер. И ето, че резултата вече е 0 на 2. Просто беше оставен непокрит. Непокрита резервата на Ахен. Пети гол вече за този сезон и от пети различен играч. Какво начало само на този сезон? Салихович сега продължава да владее. И Тромбич изчиства в Фъгов. Така, Салихович точно ще напусне сега. Отново офанзивна смяна. Джонсън влиза на негово място. Последни опити за домакините да достигнат до гол. Да видим сега опара, а Тайхайра всъщност, извинява се. Страхотно се справи той. Сега Лайтнер. За жалост му избяга топката. Заколиде сега ще има фаул в полза на Хофенхайм, пряк свободен и опасност. Да видим удар и да видим! О, какъв гол сам на Сигуриосон! Сигуриосон! И резултатът е намален. Много красив гол. Страхотен пряк свободен. И ето, че интригата се връща в този двубой.
Тонев очаква сега Тайхайра, той тръгва по крилото. Има бързо обръщен Тайхайра, виждате. Сега Тонев, съвсем малко не му остана. Сега обаче Сигьорсън. Да видим. Суарес, браво на Суарес, надбяга. Сега са освиркване играчите на Ахен. Само че това е без значение, защото те постигат втора поредна победа в германската Бундеслига с 2 на 1 при гостуването на Хофенхайм. Още една изненада от страна на дебютанта. Не дебютант, извинявам се, на новака в дивизията, но дебютант по отношение на мен. Отново страхотна игра на картофените бръмбари. Ето, че ги виждаме в една много добра форма на голямата сцена. Наистина, едно огромно браво. Огромно, огромно браво. Хофенхайм пък започват ужасяващо този сезон. Миналият завършиха, ако не се лъжа, на 5-та или 6-та позиция сега. Един на един от дома срещу Айнтракт Франкфурт. Сега загубиха от Айхен от дома с 1 на 2. Ето това положение, ако беше влязло, матчът ще се развие по съвсем различен начин. Голът в края на първото по време на Лайтнер. След това Лайтнер асистира за този гол на Бьорвен. И много, много красивия гол на Сигуриосън. Не знам, съжалявам, че не мога да произнеса. 7-70 за Лайтнер. Добри оценки, мислех, че са по-добре. Да, виждате, че вляво, които са излезли. Гордо имат също високи оценки. 2 на 9 са ударите. Браво, браво на Ахен, наистина. 2 на 7 в очертанията и виждате 3-7-63 въде на топката и 1 на 1 корнери. Така, нека да видим сега. Изпратихме оферта до Кевин Трап. Той се съгласява и това ще е нашето следващо попълнение. Останахме без пари. Хофенхайм ни предлагат за Тонев 10 милиона. Само че аз казвам не. Съжалявам, но не мога да продам Тонев. Адски ми е важен. И ето, че навлизаме в последните 10 часа на този трансферен прозорец. Първия час няма да стане нищо. Минути 4 милиона и 300 хиляди. И... ще се съглася. Знам, че е малко под неговата цена. А също са съвсем малко. Аз мислях, че е 5 милиона. Изпуснах аз офертата от 5 милиона. И сега ще дайте да видим. Може би трябва да... също не знам, дали ще мога да плаща преговори. Продадохме миноти на Аячо. И сега може би е време да се насочим към... я да видим всъщност дали ми е активна още. Така ще може да купим Майн Саундърс. Жоржин и Трумбич останаха. Трумбич не го иска никой за момента. Я да видим. Интересно ми дали за Йел си ще дадат нещо. Но не мисля да го продавам. Така, Саундърс. Иска 15 000 момчето. Ще почакам още малко. Нищо не става. И май ще се наложи да приема. Ще подсилим още своята защита. Опа, каква грешка сега. Май няма да може да го закупим. А сега пък не искат, искат още повече. Ох, каква простотия направих, съжалявам. И така завършва трансферния прозорец. Нека да видим втория кръг от германската Бундеслига. Кьон, Вердер, 0 на 1. Вердер се поправиха грешката. Дортмунд победил дома Кайзерслаутерн с 2 на 0. Айнтрахт Франкфурт, Хановер 1 на 1.
Енергик Отбо загубиха от Леверкузен драматично с 2 на 3. Шалке Борусия Мюнхен-Гладбах 3 на 1. Хамбургер Байер Мюнхен 1 на 2. Фрайбург победи пък Штутгарт с 2 на 1. Браво на Фрайбург. И Волсбург Нюрнберг 1 на 0. В класирането аз говоря с 6 точки. Продължавам да съм на първата позиция. След мен са Мюнхен, Дортмунд, Леверкузен и Шалке. Иначе, ето че отбора на Фрайбург се изкачи на 8-та позиция. Енергик Отбо зачава се чак на 16-та. Знаете, това е страхотно начало на този сезон. С оглед на моите цели, а именно да не изпадна. Календара сега да погледнем. Всъщност седам един път адванс. Лайтнер е контузен. И ще отсъства 3 седмици. Това е много лоша новина. Нека да видим сега по отношение на играчите какво става в школата. Така, Гинеш изобщо не се развива добре сякаш. И този, но ще ги изчакам все още. И я да видим 4 милиона. Искам да дам много пари. Experience, 2 Judgment. А този е 3 Judgment и 2 Experience. Но може би ще запази парите за евентуални трансфери през зимата. Германия, ще търсим нападател. Ще го пратим за 9 месеца. А Финк, господин Финк, ще го изпратим в Бразилия да търси някое като техничарче. Така останахме с 3 милиона и 600 хиляди. Иначе, виждате, Жоржино и Трумбич трябва да продадем задължително. Ларсън вече 5 милиона и 500 хиляди му е цената. Така, Перея се вдигна, още повече, виждате Мартино. Този ако го продадем следващия сезон, ама мисля, че е доста добър. Така, Трап вече, Лайтнер 11 милиона и Тайхайра. Мисля, че много добре се получи състава за сега. И е, нека да видим следващия месец, домакинство срещу Кьон. Един от по-слабите отбори, но в крайна сметка да не казваме слаби отбори, защото ние изобщо не сме от най-силните. След това гостуване на Хановер, домакинство срещу Хамбургер и след това гостуване на Леверкузен. Жалко, че не успяхме да вземем Саундърс, за да се починат малко играчите, виждате само 2 дена за почивка, това е нищо. И за матч с Кьон, същата схема естествено, на вратата ще бъде този път Трап, я да видим. Определено са по-високи показатели, само на позишен и рефлексис, по-точно само на позишен е малко по-малко. Всичко друго е повече за Трап. Витров остава, Опара, Берге, Тайхайра, Паневич, Суарес. Искам се да взема много класен дефензивен халф, между другото. Ларсън и Лайтнер. Дано да се оправи. Мой ще играе на негово място. Старата школа е един от играчите, които определено заслужава. Така, Девито. Трумбич може да го ползвам също. И Ватерман, между другото, ще трябва да го продам. За жалост. Но неговото време дойде. Така, Девито. Ще дойде така. Искам да ми е подредено просто. И така, това ще е за следващия матч. До тогава.